Усещате ли загуба на концентрация или често се чувствате потиснати и тревожни? Нуждаете ли се от надежна защита срещу процесите, които засягат паметта и работата на централната нервна система? Представяме ви Brain Activity Pro плюс синя боровинка от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, чиято основна цел е да осигурява нутриенти за непрестанната работа на мозъка. Продуктът стимулира производството на мозъчни клетки, подобрява кръвообращението и регулира кръвното налягане, подкрепя централната нервна система, намалява риска от кръвни съсиреци и предпазва от невродегенеративни заболявания, като същевременно подобрява имунитета. Подобрете своята умствена дееспособност и жизнен тонус още сега. Поръчайте Brain Activity Pro плюс синя боровинка от Grevia BG и направете първата стъпка към нормална мозъчна функция и памет.